Събрах най-хубавите екипи за момичета. Нека да ги разгледаме заедно. Арт принцеса, смела, цветна и различна. Нежна мадама, елегантна, нежна и очарователна. Приключенска сладурка, весела, мека и любима. Вълшебно еднорогче, мечти, цвят и усмивки. Леопардова принцеса за малките госпожици, които обичат да се отличават. Малко цвят с много настроение. Страхотен екип и ягодово изкушение. С този стилен комплекс ще бъдете малка звезда и ще блестите навсякъде. Цветен вайб, удобство без комфорт за игра, стил за снимки с Бамби. Продължаваме с по-юношеската колекция. Оранжево настроение, 100% увереност. Лилаво, което привлича погледите. Комфорт плюс стил. Това е новият ви любим екип. Розово настроение, което няма как да остане незабелязано. За малките модни звезди. Един цветен акцент и визията е завършена. Черно плюс цветя, комбинация, която винаги впечатлява. Детайлът прави разликата, когато удобството срещне уникалният стил. Толкова свеж, че няма как да го подминеш. Един екип безброй комплименти. Нежен цвят, удобна кройка и любима визия. Мек, стилен и различен. Точно каквото ти трябва. Надпис, стил и настроение в един сет. Завършваме с тази уникална комбинация от шоколадово кафяво и клин на точки. А кой е вашия фаворит?